Стигнах пак до стих, че за бабите. Радвайте се, баби, живота е сега. Ви старост мечтали в умора от труда. Идете в ливади, наберете цветя. Не ви ли харесат, идете в гора. Имате го време, играйте на деца. Нямате си бреме, красива е гора. Да внуци завиждат, заобичат старост, на тълпи прииждат с крилете на младост. Старостта и младост в едно на горски фон, с колко много радост и дава някой тон, да дружно запеят, заводят хоро, листя онемеят и всичко за добро.